Ти 30, няма индикация. Добре, тя ще се включи малко по-късно, вероятно. Така че да стартираме. Ако искате, ще споделя и започваме. Колеги, добро утро. Добро утро на всички участници, на лекторите и на нашите колеги. Добре дошли на нашия онлайн семинар, който се казва Командироване на работници в строителния сектор и се организира във връзка с изпълнение на проект PostMeet, който е така наречен информационни дейности за командироване на работници в строителството. Проекта се изпълнява във връзка с европейско финансиране по Европейския социален фонд, като включва така набор от европейски партньори, с които Камара на строителите в България работи съвместно, изпълнявайки този проект. И в днешния ден ще ви представим условия за командироване в конкретните европейски държави, които касаят всички заинтересовани лица, ангажирани по отношение на така командироването в строителния сектор в Европа. Започвам с накратко дейността на Камара на строителите в България и, разбира се, основните цели и продукти и резултати, които се изпълняват във връзка с проекта. Аз се казвам Мариета Атанасова, началник на отдел управление на проекти към КСБ. Директно преминавам към накратко презентацията ми. По отношение на Камара на строителите в България, която е партньор във връзка с изпълнение на проекта, искам да ви представя накратко основните цели на Камарата. Разбира се, Централната администрация и нейните 27 регионални представителства в цялата страна. Като основни цели на браншовата организация имаме идентифициране и прозрачност на дейността на всички лица, извършващи строителна дейност, подобряване на управлението на строителната дейност и повишаване отговорността на строителите по отношение на качество на изпълнение на техните проекти, подпомагане и поощряване предприемаческата инициатива на членовете на Камара на строителите в България, защита и представляване интересите на членовете, разбира се, както и на потребителите на строителни услуги, повишаване на авторитета на членовете на КСБ. Основните функции, които изпълнява Камара на строителите в България: на първо място създава, поддържа и води Централния професионален регистър на строителя. Бих казала ядрото на Камара на строителите в България. Разработва кодекс на професионалната етика на строителя. Поддържа връзки с подобни браншови организации, съюзи, строителни камари в страната и, разбира се, в чужбина. Участва в разработването на политики, стратегии, анализи, програми за развитие на строителството в страната.
Участва в тристранно сътрудничество на браншово, национално и международно ниво. Изпълнява европейски проекти, насочени към развитие на сектора в България, какъвто е и настоящия такъв. Европейските проекти, които се изпълняват, са финансирани по различни програми на Европейската комисия, имат за цел подпомагане развитието на строителната индустрия като цяло по отношение на повишаване квалификацията, прилагане на европейски политики по отношение на енергийна ефективност, развитие и дигитализация на сектора в Европа и, разбира се, на национално ниво. Няколко думи споменах на първо място Централния професионален регистър на строителя като така основна дейност и същина на браншовата организация. За да добиете представа към настоящия момент по отношение на вписаните в Централния професионален регистър строители, към дата 26 септември те са 8025. Броя на вписаните чуждестранни юридически лица отново в регистъра към юни месец тази година е 43. Броя асоциирани членове, в това число това са учебни заведения, сдружения, строителни гимназии, които са вписани в Централния професионален регистър към юни месец. Това са 42. Преминавам към основните цели на проекта, за който така в момента ще ви разкажем, и разбира се основните продукти, които се разработиха. Всички колеги ще споделят информация по отношение на командироването на работници. Колеги са тук от Испания, Германия, конкретни условия и практики в страните ще изложат, разбира се, и по отношение на командироването в България. Накратко да ви кажа по отношение на основните цели на проекта PostMeet. Той се фокусира върху предоставянето на конкретна информация, която вече споменах, по отношение на условия на труд, процедури, секторни фондове в конкретните страни. По какъв начин? Чрез разработване на многоезични ръководства. Всички ръководства вече са разработени и са налични на сайтовете на всички партньори, включително на сайта на КСБ. Чрез присъствени и онлайн семинари, които се организират в изпълнение на проекта, включващи всички заинтересовани страни в сектор строителство. Чрез иновативни комуникационни канали, какъвто е чат-бота, за който ще ви кажа след секунди. Целевата група, която обхваща проекта PostMeet, включва, разбира се, командировани работници, строителни компании, приемащи и изпращащи такива, синдикалисти и трудови консултанти. Резултатите, които се целят да бъдат постигнати, в голямата си част вече са изпълнени в изпълнение на проекта. Това са разработени 5 многоезични ръководства за информиране на работници и компании относно процедурите и условия на труд в строителството. При командироване конкретно в България, Италия, Полша, Словения и Испания. Както, разбира се, допълнителни информационни дейности, какъвто е и настоящия семинар. Всички тези 5 броя ръководства за командироване, както вече споменах, са налични на сайтовете на всички партньори
налични са на сайта на Камара на строителите в България. По отношение на българското ръководство, то е налично на български език и е преведено на още 4. Това са английски, турски, руски и македонски. Така че са абсолютно достъпни за четене, за така разпространение на сайта. Може да ги видите, разбира се, да ги ползвате. По отношение на разпространението на всички тези резултати, които са насочени към целевите групи, на първо място, начина по който се случва, това е организиране на 10 присъствени, 10 онлайн семинара за информиране на целевата група, включително работници, компании, трудови консултанти, синдикалисти, по отношение на специфични за конкретните страни разпоредби при командироване в строителството, както и финален доклад и 3 събития за разпространение на информация и популяризиране на резултатите по проекта. За комуникацията споменах въпросния чат-бот, тъй като той е разработен от Камара на строителите в България в изпълнение на проекта. Това е част от дейностите по проекта на КСБ. Чат-бота е готов, работещ и наличен на сайта на камерата, като той е в полза на всички заинтересовани страни по отношение на командироване на работници, отговаря на въпроси по отношение на условията за командироване на работници в конкретните европейски държави. Наличен и така абсолютно достъпен инструмент, който е на предната страница на сайта, може да бъде достъпен и разбира се използван. Други подобни комуникационни инструменти, които са разработени, включват цифровизация на декларациите, които се ползват и колегите, разбира се, ще споменат по-късничко за тези декларации. YouTube, в YouTube създадени видеа, отново в изпълнение на проекта, абсолютно конкретно по отношение на командироването, бързи и лесни инструменти за ползване и информация от всички заинтересовани страни. Чатбота вече го споменах и тук искам да ви покажа партньорите по проекта, с които съвместно се осъществяват всички тези резултати, събития и така съвместно полагаме този труд в изпълнение на проекта. Голям консорциум, включва паритарни институции. Може да видите от Австрия, Белгия, Германия. Колегата от Германия днес имаме удоволствие да е с нас. Координатор на проекта CNC от Италия. Синдикати за България, Федерация строителство, индустрия, подкрепа. Господин Йорданов малко по-късно ще ни разкаже по отношение на командироването в България. Работодателски организации може да видите от няколко държави, включени в проекта, изследователски центрове, института към КНСБ, колегата също ще се включи малко по-късно в събитието и разбира се асоциирани организации, може да видите този така сериозен консорциум от партньори, които изпълняваме проекта за командироване на работници в строителството. Това е накратко моята презентация, за да ви въведа общо в тематиката на днешния семинар. Благодаря ви за вниманието.
А, изключително не искам да губя така време от нашите ценни лектори. Затова, колеги, директно преминаваме към Луис. Само да спра моето споделяне. Разбира се, може да ползвате чата, ако имате някакви въпроси. В края на събитието, разбира се, също можете да задавате своите такива. Предполагам, че към края по-скоро би имало въпроси. Така че, ако Луис има готовност, а, колеги, Yes, good давам morning. ти. Заповядай. Thank you very much for inviting us to this online seminar. Mm. Uh, I'm with my colleague, Joaquín, the manager of the FLC, Fundación Laboral de la Construcción. I'm going to share my presentation. Okay, can you see it? Okay. First of all, I would like to make you a quick overview. What is FLC and what is CSCS Procon? FLC is the Fundación Laboral de la Construcción. Was established in 1988 to support professionals in the construction sector, as you can see in the slide. Its creation was a major milestone since until then there was no social labor, non-profit, equal employment entity in this sector in Spain. It was a very important hito for us. The main foundational purposes, as you can see, are the economic benefits for the construction workers in Asturias, such as housing and family support, vocational training for construction workers and enterprises, job placement agency for construction workers and enterprises, and compulsory business contributions set in the agreement subscribed by the social partners with the trade unions and the companies. Who we are, Confederación Nacional de la Construcción. The Asturias Confederation of the Construction Sector, CSCS Procon, we are a business association that brings together and represents most of the construction companies in Asturias region. Nowadays, we are about 400 companies, associated companies, and we develop all the activities in the sector, okay? Among these companies, some of them are dedicated to the real estate promotion, the construction of public and private works, either being civil of edification works. CSA Procon gathers three main groups, promoters, contractors, and industry and services companies. Promoters, about 120 companies, contractors, all over the kinds of sites, all the kind of works in the construction sector here in Asturias. And the industrial and service group gather all the value chains of the construction sector. As you can see, derived products, concretes, painters, demolitions materials stakeholders, machinery, laboratories, architects, everything. FLC and CSCS Procon both belongs to the COPREVAS, de la Comisión de Seguridad. It's the Commission of Safety Works in Asturias. FLC gives information concerning companies and workers in Asturias, and we have 8 people that visit all the construction sites here in Asturias to recover information about the companies that are working in that, how many workers they have, where are they working, how many companies, how many subcontractors. All that information is collected by FLC. For example,
that information allows us to recover information about foreign companies. For example, companies from Portugal. In 2024, we detected 134 visits of 43 companies, Portuguese companies. That allow us to know how many companies are there in the Asturias sector, how many workers, how many foreign workers are working here, and it's a very important information for us. This is the documents we are sharing with the FLC. Okay, which are the main topics of the Spanish guide? As you see, there are many of them. Salary supplements, working time and vacations, safety and health at work, construction sector fund, very important issue, employment conditions for women and youth, obligation declaration of displacement, penalties, information for displaced worker, and useful sources and other contacts. Okay. First of all, about salary, applicable salary. Employers who send workers to Spain must guarantee the minimum salary amount provided for in the collective agreements applicable in the place and in sector of branch of activity in question for the professional group or professional category corresponding to the service provided by the sent worker. As you can see here in Asturias, our base salary are higher than the other limit provinces. Key points of this are the regulatory framework. Posting is governed by European directives. Administration obligations, companies posting workers to Spain must give prior notification to the corresponding regional labor authority for posting of more than 8 days. Mandatory registration in the register of accredited companies. This is mandatory here in Spain, as we call it REA, REA. The conditions on the employment, the remuneration of posted workers may not be lower than that set out in the provincial and national collective agreements for the construction sector. The working day is set at, as you can see, 1,736 hours per year in the construction. And it's mandatory here in Spain a daily record of working time for all the workers in the companies. About safety and health at work, training in occupational risk prevention is compulsory and must comply with the provisions of the general agreement in the construction sector. Sorry. Okay. Salary and supplements. Companies posting workers to Spain must guarantee the wage conditions established in the sector's collective agreements, which may never be lower than the minimum interprofessional wage. Okay. Minimum interprofessional wage for 2025 is set at 309.47 gross per day. About collective bargaining agreements, there are the main source for determining remuneration. The general agreement for the construction sector sets the basis, but provincial agreements usually improve these conditions. It's up to the province to improve these conditions. About wage supplements for personal conditions, disability for working conditions, painful, toxic, and dangerous work, 20% increase of the basic salary. About workers at night work, there is a plus of 24% of the basic salary. Another bonuses, such as transport to compensate for travel expenses to the workplace, or subsistence allowance as compensation for board and loading expenses. Work periods and vacations. The maximum working week is 40 hours per week of actual work on an annual average.
As I said before, in 2025, the working hours are 1,736 hours. No more than 9 hours of actual work per day, maximum 9 hours. There must be a minimum of 12 hours rest between shifts. For continuous shifts or more than 6 hours, a minimum break of 15 minutes is established. Okay. Besides, it is compulsory for companies to keep a daily record of the working time of each employee, including the start and the end time of the working day. In case of subcontracting, the use of the main contractor system can be avoided. Annually, the minimum duration, 30 calendar days, not replacement by financial compensations. Construction sector, 30 calendar days of holiday entitlement, of which at least 21 must be working days. They may be divided into periods of at least 10 working days. In case of termination, the part not taking is paid in the settlement. About safety and health at work, it provides information of the division of functions between the main contractor, the host company, the employer, and the posted workers. Here in Spain, the subcontracting law is applied, which affects construction workers and companies, specifically companies with posted workers must prove that they have human resources at the management and production level, that they have the necessary training in occupational risk prevention, as well as an adequate preventing organization, through supporting documentation of compliance with the obligation established in the national transporting regulations regarding the application of measures to promote the improvement of the safety and health of workers at work. In case of posting lasting more than 8 days, they must register in the Register of Accredited Companies, RAI, as I said before, depending on the local authority in whose territory the first provision of services in Spain is to be carried out. By collective agreement, the workers must have 20 hours of face-to-face safety training specific to their jobs before joining the work. These training courses are established in the FLC. Okay. About the construction sector fund, this is a new experience here in Spain. It is established since 2024. It's a scheme for occupational pensions started for all workers in the construction sector. There are some conditions for women and youth, such as the construction sector is a sector where women are unrepresented. Employment conditions are determined by the workers' statute. And for young people, employing workers under 18 years of age to carry out work on construction sites is prohibited in the construction sites here in Spain. Here you have the obligations, declarations on displacement. The employer who sends workers to Spain within the framework of a transnational provision of services must notify the local authority of the autonomous community where the services are to be provided of the transfer before its start and regardless of its duration. It will not be necessary to notify the transfer if the duration of the transfer is not more than 8 days, I said before. This notification of the transfer will contain the following data and information. That's all the information that must be provided. Identification of the company, tax address to say the company and its identification number for purpose of the tax, but personal and professional data, identification of the company or companies, and where applicable of the work center of centers where the transfer workers will provide their services. The expected start date and duration of the transfer, determination on the provision of services that the transfer workers will carry out in Spain with an indication of the corresponding assumption, and identification and contact details of natural person or legal entity present in Spain who is designated by the companies as its representative to serve as a liaison with the Spanish authorities. Okay. Here in Spain, the penalties for failure to comply with reporting obligations are as follows. Money infractions, if the minimum degree with fines of 70 to 150 euros. Medium degree,
and maximum degree. Yeah? For serious infractions with fines, is the minimum degree started from 751 to 1,500 euros. In the medium degree, from 150 to 3,750 euros. And then it could be up to 7,500 euros. And the very serious infractions with fines in the minimum degree from 7,500 and even up to 225,000 euros. It's a huge money. What is the information for the displaced worker? It is established that the employer must communicate to the worker with sufficient advance notice the information regarding the essential conditions on the employment contract, including place of work, duration of posting, remuneration, accommodation and food conditions, occupational risk. The company must inform and train its workers before they start work about the occupational risk of their workplace and the prevention measures they must adopt. Applicable legislation, claim procedures. Most of these essential conditions of the contract are set by the construction collective agreement applicable of the workplace. This agreement may also set additional information conditions for the employer. And last, in the guide, we have included useful sources and other contacts about all the companies, all the stakeholders in Spain in the construction sector. Okay? And that's all. Thank you very much. Благодаря много на Луис Сантос, директор Астурийската конфедерация на строителството в Испания. Изключително полезна информация. Разбира се, както споменах, може да задавате въпроси в чата или към края на семинара. При възникнали такива, не се притеснявайте или с сигнализация долу с бутончетата. Благодаря още веднъж, Луис. Нека да преминем към следващата презентация на госпожа Ригер от Сока Бал, която ще ни представи условия за командироване на строителни работници в Германия. Антуанета, ако ме чуваш, чуваме ли се? Да. Аз не чувам някакъв сигнал, ако ни Сега? дадеш. Да, чудесно. Да. Заповядай. Така. Секунда, само да видя на кой екран трябва да гледам. Докато се покажат нещата, госпожа Антуанета Ригер е специалист обслужване на клиенти по схемата за командироване на работници към Сока Бал, социално осигурителен орган за строителния сектор в Германия. Сега всичко вижда ли се? Виждаме, може би само на слайдшоу, на цял екран. Сега? Още не е на цял екран, може би. Да. Аз съм с два монитора, може би за това, защото аз виждам всичко и на двата монитора.
Пуснете си слайд-шоуто директно и после ми дайте достъп, за да го оправя. Чакай да затварям всичко първо. Сега Надявам се. Да, вижда се. чудесно. Добре. Започвам. Здравейте на всички. Казвам се Антоанета Ригер и съм специалист по обслужване на клиенти и по-специално за командированите работници в Сокабал. Работя от 11 години там и общо взето обработвам българските фирми или по-скоро Балканския полуостров, аз и моя тим. Програмата днес включва какво е или коя е Сокабал, как протича командироването на работници, кой взима участие в процедурата и как протича цялата процедура. Сокабал е съкратеното наименование на социалните каси на строителната индустрия в Германия. Това е общото наименование на двете институции УЛАК и ЦЕТФАЛК, като УЛАК е сдружение създадено през 1949 година. Това е касата за отпуск и изравняване на заплати в строителния сектор. Като през 1997 се създава и Европейския отдел за командированите работници. Той защитава правата на платен отпуск на строителните работници, дори когато често сменят работодателя или работата е само сезонна. Работодателите внасят определена сума в касата за отпуск, която после или изплащаме обратно на работодателя, или се разпределя на служителите, които не са ползвали отпуск. ЦЕТФАЛК е допълнителният осигурителен фонд на строителната индустрия или пенсионния фонд, допълнителният пенсионен фонд. Той е допълнителна браншова пенсия или тарифна пенсия строителство и компенсира евентуални загуби в основната пенсия поради прекъсвания в работата, например заради лошо време или по някакви други обстоятелства. Тези институции са създадени чрез споразумения между представители на работодателите и синдикатите в строителния сектор. Някои от тях са Федерацията на немската строителна индустрия, БАУ индустрии, ИГ БАУ, Индустриалния профсъюз и Централната асоциация на немската строителна индустрия. Имаме и допълнителни социални фондове. Това са Социалната каса на строителния бранш, изграждане на строителни скелета, за бояджийския занаят, за професия майстори на покриви и каменоделци и каменорезци. Няколко закона задължават чуждестранните фирми за участие в процедурата по уреждане на отпуск на Сокабал. Това важи както за немските фирми, така и за командироващите. Всъщност един от най-важните закони е закона за командироване на работници във връзка с директива 9671 и 2018-957 за командироване, както и колективните трудови договори, обявени за общо приложими, като Федералния рамков колективен договор за строителния сектор, колективният трудов договор, уреждащ процедурата за участие в социалните осигурителни фондове,
ФАЛ-ТЕФАЛ, колективният трудов договор за регулиране на минималното трудово възнаграждение в строителния сектор. И това, което налага директивата за командироване на работници е спазване на минималния платен годишен отпуск, на максималната продължителност на работа и минимални периоди на почивка, минималните ставки на заплащане и надбавки, здраве, безопасност и хигиена на работното място, определени условия за настаняване. Всъщност всичко това, което е в всички европейски страни, надявам се и предполагам, че се спазва. Това означава, че немските колективни договори се прилага задължително и изместват разпоредбите за отпуск в родината по време на командировката. Виждате 7-те държави с най-голям брой командировани работници през 2004, като Полша е най-голямата фирма, която командирова в Германия. Колегите, които обработват Полша, са и най-много като хора при нас. След което следват Румъния, Австрия, Португалия, Испания, Турция и Словения, като Испания, тъй като колегата от Испания е тук, аз обработвам и испански фирми и мога да кажа, че в последно време или до 2025 има бум на испански фирми в Германия. За съжаление нямаме колега и това е един от малкото езици, които не поддържаме. Нямаме колега, който да говори испански. Но може би скоро. Виждате и развитието на командированите работници от България, което е с драстичен спад от 2019 насам, като през 2024 командироващите фирми са били едва 40, а работниците 927, което е изключително малко. Информация могат фирмите да намерят на официалния уебсайт на Генерална дирекция Митници, на сайта на БГБАУ, разбира се на сайта на СОКАБАУ, който е преведен на 14 езика. Предлагаме и консултация по телефона, по имейл. Имаме и нов чатбот, който скоро ще бъде пуснат в употреба, и това сайта, който е изключително важен за командированите работници, е сайта на Справедлива трудова мобилност. Регистрацията в портала на ЦОЛ или на митническите служби е задължителна. Преди се казваше регистрация по параграф 18, сега е променен от няколко години като регистрация в портал за минимална работна заплата. На 9 езика е възможна работата с портала. На български няма. Има само информация, преведена на български, как може да се регистрира фирмата. Справедлива трудова мобилност, споменах, те имат представителство в 13 града в Германия. Услугата се предлага и на български. Те подкрепят чуждестранните работници само от Европейския съюз с безплатна правна и трудова консултация, което е изключително важно за работниците. Участието е задължително, ако фирмите командироват работници на строителни обекти в Германия и фирмата извършва предимно строителна дейност. Има фирми, които извършват електрически услуги, електроуслуги и строителна дейност. Като вече проверяваме след регистрация. Регистрацията в митниците е задължителна за абсолютно всички фирми, след което СОКАБАУ проверява дали фирмата е изцяло строителна или една част от нея, една част от работниците извършва строителна дейност. Ако фирмата извършва повече от 50%, тогава е задължена да вземе участие към СОКАБАУ. Ако е по-малко от 50%, всъщност, примерно електроработата надделява, тогава фирмата бива освободена.
Фирмите, които не извършват строителна дейност, те също биват освободени от на вземане на участие. Участие не е задължително и за фирмите, паритарните институции и подобните ваканционни фондове. Това са единствено и само Австрия, Белгия, Франция, Дания и Италия. Те биват директно освободени и фирмите получават от нас сертификат за освобождаване. Както казах, регистрацията започва с подаване на параграф 18. Преди няколко години повечето фирми го знаят като параграф 18 или портал за регистрация на минималната работна заплата. Работим в пряко сътрудничество с митниците. Ние получаваме информацията от тях и ние от своя страна подаваме информация към тях. След регистрацията Сокабал ви изпраща на фирмата информационно писмо с работния номер, с код за регистрация в електронната система, след което фирмата започва да подава ежемесечно чрез онлайн платформата месечни декларации и заплаща вноската си. От 1 октомври всъщност трябваше да бъде включен от вчера новата платформа. Както всичко ново, имаме технически проблеми. От старта се отложи за 13.10. Надявах се да мога да ви разкажа нещо повече, защото и ние не сме тествали и не знаем дали работи и как ще работи. Опитали сме да улесним работодателите по всички възможни критерии. Цялата платформа е преведена на 14 езика, както и на български, което до сега не беше възможно. Системата не четеше кирилица и затова почти нищо не беше преведено от писмата, които изпращахме. Сега всичко е преведено. И работодателя всъщност може всичко да контролира сам. Ние ставаме малко излишни. Така е построена страничката. Надявам се скоро да можем да я тестваме всички заедно. Основни данни за работниците се изпращат от фирмата, не се изпращат, ами вече се подават собственоръчно. Фирмата попълва и своите фирмени данни, адрес, данни за контакт, банкови данни. Има възможност да се упълномощи и фирма посредник или лице посредник, което да получи собствен код за влизане и да обработва фирмата. Схемата за отпуск е следната. Работодателя уведомява чрез, както казах, месечната декларация Сокабал колко работници, колко часа и на каква брутна заплата са работили в определен месец на определен строителен обект. Вноската за тази година е 15,10%. Това е вноската, която внася фирмата ежемесечно в Сокабал въз основа на общата брутна заплата на всички работници. Работодателя може да даде на работника отпуск и след обработване на месечната декларация Сокабал възстановява на работодателя този отпуск, който вече е изплатен на работника. Другия вариант е, ако работодателят не даде на работника отпуск или работника просто не е поискал и не е ползвал отпуск в определен месец, то след края на командировката работника може да поиска от Сокабал парите под формата на обезщетение или компенсация. Тук има малка грешка, тя не е 13,25, ами 12,50%. Всъщност почти 2% отдръжка има от изплащането. В крайна сметка закона е променен от началото на 23-та година, че от 14,25% отпуска, която се полагат на работника, Сокабал изплаща 12,5%, ако работникът не си е използвал отпуската по време на командировката. Всъщност, немската индустрия иска да задължи, да кажа в кавички, работника да си ползва отпуска по време на командировката.
В месечната декларация се подават няколко задължителни неща. Това са брутното възнаграждение, работните часове, периоди на заетост, предоставените дни отпуск, ако е даден такъв, и възнаграждение за отпуск. Размерът на вноската, както казах, е 15,10%. Подаването става до 15-то число на следващия месец. Сега всъщност за септември подаването е до 15 октомври и заплащането до 28 число. Размера на отпуска е 14,25 от брутната заплата. Ние проверяваме в какъв размер можем да признаем този отпуск. Има работодатели, които плащат повече от полагаемия си отпуск, но това не подлежи на възстановяване. Всъщност зависи от работодателя. Ако той иска да му плати повече, разбира се, че може. Просто ние възстановяваме една определена сума, която работника е събрал до момента. Запазваме си правото по всяко време да поискаме документи от работодателя, че тази отпуска е платена на работника. Работодателите са задължени на обекта да водят присъствени листове, да имат фишове за заплати и някакво платежно нареждане. Дали е касова бележка, повечето дават и на ръка пари, но трябва да има някакво удостоверение, че е платено. При надлежно участие, както казах, възстановяваме сумата за отпуск. Вариантите са два за възстановяване. Единият вариант е салдиране или приспадане на отпуска, като удържаме вноската от възстановяването и работодателя плаща само разликата. Другия вариант е да си плати изцяло 15,1% и ние вече да възстановим сумата за отпуск. Само една от двете услуги са възможни. Ако работникът не е ползвал отпуск, то той получава 12,50% от брутната заплата, а не 14,25%, както ако си беше поискал отпуска по време на командировката. Варианта са компенсация при приключване на командировка. След като мина 3 месеца, работникът може да подаде формуляр за изплащане на компенсация. От компенсацията се удържат и социални осигуровки и данък. Общо взето за работника не е много добре да поиска компенсация, защото удръжката е доста голяма. Другия вариант е обезщетението. То се изплаща при загубено право на отпуск или когато правото на компенсация е изтекло. Удържа се само данък, който е възстановим една година по-късно. Работникът може да подаде към данъчната служба документи, с които тя да възстанови данъците. Вече това е по тяхно усмотрение. Не знам какви точно неща изискват, за да възстановят данъка и дали го възстановяват. От 1 януари до година, всъщност сега започнаха и малко по-рано, изискват властите данъчен номер, или Сокабал също изисква данъчен номер, що е ID. Без него нямаме право вече да изплащаме компенсация или обезщетение. Разбираме се, имаме всички документи, които изпращаме и на работниците и по имейл и им помагаме да се свържат с данъчната служба и да си поискат този номер. Най-лесният вариант, разбира се, е когато фирмата дойде на командировка да поиска в данъчната служба данъчни номера за всички свои работници. Това е най-лесният вариант. При надлежно участие фирмата получава удостоверение за липсващи задължения. Има два варианта. Единият е
удостоверението, което се издава само за актуалния месец и то по желание на работодателя. Другия вариант е система за ранно предупреждение. Това се изисква, да не кажа често, но от повечето немски възложители, от страх, че фирмите не са с надлежно участие в Сокабал. Те обаче трябва да попълнят пълномощно. Всъщност българската фирма упълномощава немската, че могат да вземат информация, да получават от нас ежемесечна информация. Тя вече е доста по-подробна, с часове, брутни заплати, отпуска и така нататък. Всъщност всичко, което е в месечната декларация, подаваме и към фирмата, главния изпълнител. Последиците от нередовно участие са наказателни лихви при просрочено плащане след 28 число по параграф 20. Те са 0,9% от дължимата вноска за всеки просрочен месец. Отговорност на фирмата възложител, съдебни производства пред трудовия съд, включително изпълнение в чужбина и административно нарушение, като глобата е 500 000 евро и изключване от процедурата за предварителна квалификация. Както споделих преди малко, фирмата възложител дава поръчка на подизпълнителя. Ако той не плаща вноски в Сокабал, фирмата възложител бива подведена под отговорност. Възможността за намаляване на този риск е сертификат за освобождаване на отговорност или участието в системата за ранно предупреждение. Това беше от мен. Ако имате въпроси, съм на ваше разположение и благодаря за вниманието. Колеги, ако имате въпроси към Антоанета Ригер, специалист обслужване на клиенти за командироване на работници в Сокабал, което е социално-осигурителният орган за строителния сектор в Германия. Отново изключително подробно, много така конкретна информация, полезна. Отново някои въпроси към настоящия момент, колеги, може и в чата. Ако нямате въпроси, както и в началото споменах, прекъсване няма да имаме. Ще продължим директно с господин Йорданов, заместник-председател на Федерация строителство, индустрия, водоснабдяване, подкрепа, партньор по проекта от българска страна също, който ще ни разкаже за така приложими условия за командироване в България във връзка с ръководството, което е изготвено в България. Както споменах, то е налично на сайта на КСБ. На български език е преведено. Има го на английски. Разбира се, на руски, турски и македонски език е налично, тъй като така и господин Йорданов ще обясни, че всъщност по-голяма част от командироването се случва с подобни държави, на които сме превели наръчника. Виждам, че тук имаме контакт на госпожа Ригер. Да, в тази връзка и всички презентации с контакти на всички лектори ще бъдат качени веднага след събитието на сайта на КСБ. Така че, разбира се, контактите в случая госпожа Ригер и на останалите ги има налични там и в презентациите.
Да, други въпроси, разбира се, ако има с чата, бързичко се случва, няма проблем или който не се притеснява, може да се включи с въпроси. Междувременно, Данчо, дали ме чуваш? Ако имаш готовност, чудесно за твоята презентация, Да, заповядай. здравейте от мене. Мисля, че вече се вижда презентацията. Окей. А, благодаря на Мариета Атанасова, на Камера на строителите, на всички, които до тук имаха презентации. Да, аз ще се опитам да направя едно кратко представяне на ръководството за командироване на работници в строителния сектор в България, изготвено по проекта Пол Смит, изготвено съвместно с нашите социални партньори от Камера на строителите, както разбира се и с партньорите и партньорската ни организация синдикална, Федерация на независимите строителни синдикати, които са асоцииран партньор в проекта, както и Института на КНСБ. Това ръководство, както каза и Марията, е преведено на няколко езика. А, Извинявам се, да. Преведено е на български плюс още 4 езика. Това са английски, руски, македонски и турски. И както каза и Марията, нали, те не са избрани случайно. По-късно в презентацията на Атанаска Тодорова от Института на КНСБ ще видим откъде през последната година или през последните няколко години са най-големия брой на работници в строителството. Разбира се, това не е изненада, че те не са от Западна Европа, идват по-скоро от изток. Разбира се, нашите съседи Турция, които така са и голяма държава и имат си и традиция в строителството, така че там е най-големия брой. Но разбира се, през последните години се наблюдава и завишаване на броя на работниците от бившите съветски републики, Узбекистан, Туркменистан и така нататък. И понеже, извинявайте, те имат собствени езици, за съжаление е трудно да ги преведеме на техните езици, и те няма да бъдат един или два. Затова избрахме руски, защото в 80, над 80, може би 90% от случаите работниците, които идват от тези републики, говорят добре или най-малкото много добре разбират руски язик. И тази информация всъщност ще бъде много полезна за тях. Но да се върна към основата на моята презентация, основни насоки, които има за цел да направи това ръководство и да представи пред както работодатели, разбира се, така и работници, които ще командироват или биват командировани в България. А, та, Ръководството има за цел да даде насоки относно реда и условията и процедурите за командироване, приложими в строителния сектор. Не представлява, не е законов акт, но не представлява правно обвързваща информация, но то пък е изготвено на база на действащата нормативна уредба в България. Това ръководство отговаря и на стандартна ситуация, при която самите командировани работници остават свързани за целите на социалното осигуряване в родната си страна. Т.е. те са командировани в България, тук са за кратко. Всъщност, в общи линии два са случаите за работници и служители от държави членки или от трети страни без значение, командировани в България. Първия случай е когато работодателят им ги командирова за своя сметка и под свой контрол за изпълнение на конкретен договор тук в България, изпълнение на конкретна поръчка.
Има и друг случай, разбира се, когато предприятия, собственост на работодателя, работят на територията на Република България. А, При всички случаи трябва да се спазват правилата, заложени в нормативната база на Република България за командироване на работници. Именно тези хора, тези работници за периода им на командироване работят в съответствие при условията на приложимото законодателство, което касае няколко неща. На първо място, не по значение, максималната продължителност на работния ден и работната седмица, както и почивките междудневни, седмични и така нататък. Разбира се, минималната работна заплата за сектора строителство, допустимостта на извънреден труд и минимални обезщетения за него. Извънреден труд в България да се полага е допустимо. Разбира се, при съответните ограничения за неговата продължителност, дневна, седмична и така нататък. Минимално право или минимален платен годишен отпуск. По-късно ще разгледаме и някои случаи, при които така, тези хора, тези работници, които са членове на синдикална организация, а, се ползват с по-голям платен годишен отпуск, но всички договорености са пък само за членове на синдикат. Здраве и безопасност при работа, специфична закрила за непълнолетни жени и бременни кърмачки, разбира се, равенство между мъже и жени, забрана за дискриминация. Само ми дайте сигнал дали се чува, защото при мен нещо изчезна, да не би връзката ми да се развали. Аз те чувам чудесно. Добре, защото при мен сякаш нещо се загуби, заради това реших да прекъсна. Другите дали ме чуват? Мариета? Чувате се. Чуваме те. Да, НСБ те Окей, чува. Да, извинявайте, НСБ те да. чува. Добре, продължаваме напред. Благодаря. Не знам, при мен нещо се загуби. А, така. А, Както всъщност за работници от България, българи, така и за командированите работници въжат някои правила, особено тези, които са за това те да бъдат информирани още преди започване на работа. Минималната информация, която трябва да се предостави на работодателя на командированите работници, според Кодекса на труда, това е най-малко мястото на работа, длъжността, която ще вземат и естеството на работа, дата на сключване на договора и началото на изпълнението му, неговата продължителност, разбира се, размера на основния и удължен платен годишен отпуск, ако има такъв, както и на допълнителен платен годишен отпуск, срок за предизвестие при прекратяване на договора, основно и допълнително постоянно трудово възнаграждение, както и периодиката на неговото изплащане, продължителност на работния ден, и на работната седмица. И тук, може би, едно от най-важните неща, които касаят работниците, пък и работодателите, разбира се, това е приложимата минимална работна заплата в България. На национално ниво, както ви вече знаете, минималната работна заплата в България се определя на 50% от средната работна заплата за първото 6 месече на предходната и последното 6 месече на предишната година. А, Това към момента е така. Социалните партньори доста така горещи спорове водят по това как да се определя минималната работна заплата.
И това е във връзка с прилагането на директивата за минимални минимална работна заплата и всъщност достойно заплащане. Като в тази директива всъщност освен всичко друго касае не само заплащането, но и покритието с колективни трудови договори на различните отрасли. Но към момента на действащото законодателство в България минималната работна заплата е 50% от средната работна заплата. Към 2025 година или текущо за тази година минималната работна заплата за страната е определена на 550 евро. За до година вече почти е сигурно колко ще бъде, но все още няма постановление на Министерски съвет. Но това, което се очаква, тя да бъде около 600 и малко евро. Конкретно за отрасъла строителство. В България социалните партньори в лицето на нашата федерация и Строителната федерация в КНСБ, както с Камера на строителите в България, на всеки 2 години подписват отраслов колективен трудов договор. В този отраслов колективен трудов договор, разбира се, възнагражденията заемат особено място. И там това, което е договорено в действащия отраслов колективен трудов договор, е, че минималната работна заплата, извинявайте, за сектора строителство е равна на минималната работна заплата за страната, умножена с коефициент 1,4. Или към 2025 година минималната работна заплата в строителството в България е 770 евро. Отделно от това има договорени минимални работни заплати по различни категории професии, извинявайте, като различните групи професии, те в България са, как да кажем, нормативно разпределени в 9 групи, ръководители, аналитични специалисти, техници, административен персонал, персонал зает с услугите, квалифицирани работници в селско и горско стопанство. А, Тази пета и шеста категория, както виждате, тя не се отнася или няма такива работници в строителството, и за това коефициентите, които виждате за корекция са единица. Но следват най-важните, може би, за строителния отрасъл групи. Това са квалифицирани работници, оператори на машини и съоръжения. И последната девета професии, това са професии, които не изискват специална квалификация или така най-общо казано общите работници. По различните категории и различните групи професии, извън минималната работна заплата за отрасъла, сме договорили с партньорите на Камера на строителите различни коефициенти за различните категории. Тук може да ги видите, но всъщност, говорейки за брутна работна заплата, нали, която включва и данъците и осигуровките, минималната работна заплата в строителството започва от 925 евро. Не мога да кажа, че само благодарение на партньорството ни с Камера на строителите или по-скоро също така и на това, че в България строителният сектор малко или повече се развива с добри темпове. От една страна, това пък развитие води до недостиг на квалифицирани строителни работници. Съответно, пазарът на труда, както всеки друг пазар, се движи и цената му се движи от търсенето и предлагането. Затова и тези договорени брутни работни заплати всъщност не са никак високи на фона на това, което смятам, че реално се изплаща. Може би това е една от причините, нали, така да видим в графиката на Антуанета Ригер Кабал, че в последните години броят на командировани работници, съответно на фирми, работещи в Германия, така драматично
или айде да не казвам драматично, ама доста е намалял. И всъщност миналия или по-миналия месец за първи път това, което отчете статистиката, повече българи са се прибрали от Германия, които са били там икономически мигранти, отколкото са отишли в Германия. Така че, една, като добавиме и цялостната икономическа криза в Европейския съюз, нали, тези процеси непрекъснато текат. Та, да се върнем в България. А, извън, разбира се, минимално работните заплати, а, има договорени както в отрасловия колективен трудов договор, но така и нормативно регламентирани допълнителни средства, които се изплащат на работниците и служителите. Съгласно наредба 11, която е много стара, от 2005 година, на 20 години е тази наредба, допълнително се изплащат и средства за храна и тонизиращи напитки. Това е за работници, които работят в опасни за здравето условия на труд, които опасности не могат да бъдат преодоляни чрез мерки от работодателите. Тези средства по нормативна уредба са едни. Разбира се, в отрасловия колективен трудов договор те са договорени с по-висока стойност. А, извън заплащанията и всички финансови елементи на отношенията между работодателите и работниците, едно от най-важните неща след това, това са работното време. Нормалното работно време, установено в България, е 8 часа дневно, 40 часа седмично. Разбира се, както казах и в началото, допустимо е да се полага извънреден труд. Като този извънреден труд при нормално работно време е до 4 часа дневно, 6 часа седмично, 30 часа месечно или до 150 часа годишно сумарно. А, този извънреден труд, разбира се, се заплаща. Съгласно нормативната уредба, допълнителното възнаграждение е 50% за работни дни, 75% за работа през почивни дни, 100% през официални празници. Нали, може да видите от презентацията, че съгласно отрасловия колективен трудов договор тези обезщетения са по-високи. Стигаме и до платения годишен отпуск. Съгласно Кодекса на труда за България той е определен на 20 работни дни. Съгласно отрасловия колективен трудов договор, подписан между социалните партньори, той е 23 дни. Трябва да направя тук една оговорка, много сериозна. Тези договорености в отрасловия колективен трудов договор, особено касаещи отпуските, са приложими само за хората, които са членове на синдикалните организации, които са го подписали, или за хора, които са се присъединили в колективния трудов договор. Има опция в България, всъщност не знам в другите държави дали е така. А, Работник или служител може да не бъде член на синдикална организация, но за да се ползва от всички договорености, той може да се присъедини, като заплати присъединителна вноска за това нещо. И по този начин си се ползва от всички договорености. Извън на този, как да кажа, стандартния платен годишен отпуск, има и допълнителен платен годишен отпуск за ненормирано работно време, както и за майки с две или три и повече деца. Като отново, съгласно нормативната уредба, нали, тези дни са 5 съответно за ненормирано работно време, 2 дни за майки с деца до 2 деца до 18 години, 4 с 3 или повече деца. В отраслови колективен договор, нали, този брой на дни е завишен. Важно да се отбележи, не на последно място, всъщност това е първото нещо на строителната площадка. Това е здраве и безопасност при работа. По отношение на командированите работници няма никакви, как да кажа, различни или специални законодателства.
при всички случаи на 100% те трябва да се подчиняват на българското законодателство, което касае здраве и безопасност при работа, и както всички останали работници на строителната площадка. Директивите, които касаят здраве и безопасност, са транспонирани в българското законодателство отдавна, а ролите и задълженията на участниците в строителния процес са ясно дефинирани. Аз съм сигурен, че ще получите тази презентация на имейл, така че тук съм си позволил да сложа и линкове, откъдето може да се изтегли вече подробна информация. Но разбира се, това може да бъде и от наръчник. По отношение продължавам за здраве и безопасност, законодателството допуска на физически и юридически лица в процеса на изпълнение на строително-монтажни работи, в това число и чужденци. Всички български предприятия, както казах, включително и чуждестранните, са длъжни да осигуряват тези условия, които включват оценка на риска, мерки за предотвратяване, осигуряване на обучение, инструктаж, лични предпазни средства, както и застраховка трудова злополука. В края на моята презентация, която съм сигурен, че ще получите от колегите от Камера на строителите, съм посочил полезни сайтове, откъдето може да се вземе информация за цялата нормативна уредба, която касае изпълнението на строително-монтажни работи и регламентира всъщност строителния процес в България. Благодаря за вашето внимание. На разположение съм за въпроси. За съжаление, след около 5-10 минути ще трябва да напусна срещата, затова ще помоля така да не задържате във вас въпросите, които имате, ако имате, да ги зададете, ако е възможно, сега. Благодаря, Данчо. Колеги, заповядайте, ако имате въпроси към господин Йорданов от Федерация строителство, индустрия, водоснабдяване в подкрепа. Колеги, въпроси имате ли? Може и в чата. Разбира се, както споменах, след края на семинара всички презентации ще бъдат изпратени до участващите, както и ще бъдат качени на сайта на камерата, достъпни за всички заинтересовани лица. Както спомена и Данчо, по отношение на линкове има полезни в повечето презентации, така че разбира се ще бъдат изпратени и по имейл. Колеги, ако няма въпроси, директна връзка с презентацията на Данчо ще направим със следващата презентация, която всъщност е по отношение на заетостта в България, в строителния сектор, заетостта на работници от трети страни. Като за ситуацията и към днешна дата и по принцип ще ни разкаже госпожа Тодорова, главен експерт пазар на труда, миграция и мобилност към Института за социални синдикални изследвания и обучение на КНСБ. Така че Атанаска Тодорова, госпожо Тодорова, ако се чуваме... Здравейте, чувам ви чудесно. Здравейте. Заповядайте, думата е ваша. Благодаря ви за поканата да представя актуална информация по отношение на командироването на работници в България, граждани на трети държави, да направим уточнение. Само да споделя екрана си и ще продължиме. Поздравления за добре организирания семинар и за подбраните лектори. До момента доста интересни теми бяха обсъдени. Представенето, което чух от колегите от Испания и от Германия,
допълниха моите знания и надградиха онова, което през годините в областта на командироването на работници съм научила. Имам проблем с споделянето на екран. Не знам защо в екрана не се вижда самата ми презентация. Всичко друго виждам, но не виждам. Добре. Ще започна да говоря без презентацията, за да не губим време. Тоест, аз я виждам презентацията, но вие не можете да я видите. Е малко неприятно. Задайте споделяне на екрана от Zoom. Оттам съм го направила. През И какво? зеленото бутонче и ми се отваря екран за шерване и ми се виждат документи, папки, които имам отворени, защото малко повече неща явно съм отворила, но не се виждат PowerPoint и PDF форматите на екрана ми. Виждат се само Word. Скронете надолу или До наляво и края съм. надясно. До края съм. После какво? Или наляво и надясно, или просто изключете някакви неща, за да може Zoom да визуализира това, което сте отворили. Допълнително. Изключих всички уърдовски документи. Сега си изключвам и почтата. Добре, не става. И включете пак PowerPoint. И след това пак включете Share Screen. Добре, ще изляза и ще вляза отново. Добре. Имам предвид в презентацията. Ще стартираме нова презентацията. Мгм. Има ли възможност технически моят компютър нещо да не отговаря Дайте на... на личен чат TeamViewer акредитив да влезна да го направя. Малко не ме е удобно да ви давам достъп до моя компютър. Извинявайте, ще... Нека си IT-то тогава там, където сте, той да го направи. Да, секунда. Има ли друг човек след мен? Ако има друг човек след мен, да го поканите него да започне със своята презентация. Завършваме с вас, така или Свършвате иначе, с мен. да. Добре. Аз се опитвам. Пратете презентацията на Марията Атанасова по мейла. Те имат презентацията, аз съм я Да, влиза Точно предоставила. това отново. се опитвам да Да. вляза аз, да, и може би аз да я споделя. Или Катя, една секунда. Готово. Готово. Станаха ли нещата? Да, станаха. Готово. Виждате на екран Да, презентацията. чудесно, Да. само евентуално слайд-шоу, чудесно. Да, сега ще го направя. Съжалявам за неудобството и за това, че ме изчаквате след като съм последна в Готови сте. днешния семинар. Да, виждам. Благодаря ви много. Още веднъж поздравления за много добре организирания семинар и за подбора на теми и лектори или говорители. Моята област на работа е заетостта на работници, граждани на трети държави и въобще пазара на труда, мобилност и трудова миграция. В днешния семинар бях поканена да споделя малко повече информация по отношение на командированите работници в сектор строителство, но тъй като беше зададено като семинар, си позволих да ви дам повече информация по отношение на различните директиви в областта на законната миграция, които съществуват в Европейския съюз и съответно са транспонирани в нашето национално законодателство. Всички вие като експерти в своята област сте добре запознати с европейската рамка за правото на свободно движение на работници, правото на събиране на семейства, разрешителните за работа тип високо квалифицирана трудова заетост, единното разрешение за пребиваване и работа, сезонните работници и командированите работници, като
най-разпространените форми на заетост в нашата държава. Това са сезонната заетост, единното разрешение за пребиваване и работа и командироването на работници. По-малко атрактивни са висококвалифицираната трудова заетост и научно-изследователските, студентските разрешителни за работа в България. По отношение на законодателството ни в страната, в периода от 2009 до 2016 възможността за работа на граждани на трети държави беше основно разписана в Закона за насърчаване на заетостта и в две наредби. Наредбата за условията и реда за издаване, отказ и отнемане на разрешение за работа на чужденци в Република България и наредбата за самостоятелна заетост. Следствие на директивите, които трябваше да бъдат транспонирани в българското законодателство, през 2016 година бе създаден Закон за трудовата миграция и трудовата мобилност, който всъщност кодифицира, ако мога така да кажа, или обобщи всички директиви в един закон, тъй като разрешителното за работа е обвързано с пребиваване в страната. В Закона за чужденците в Република България беше уреден правото им на пребиваване. И до 2021 година в тези два закона и върху тези два закона всъщност се основаваха разрешителните за работа в страната. След 2021 законодателството е същото с ежегодни, много бих казала дори понякога 2 пъти годишно, промени в законите с цел улесняване възможността да бъдат наемани граждани на трети държави. В България също така имаме национална стратегия по миграция, която основно води до намаляване на административните процедури за прием за пребиваване и работа, включително облекчени визови правила, по-ускорени процедури за прилагане на разрешителния режим и по-малко на брой изискуеми документи. В нашата национална политика по отношение на трудовата мобилност и трудовата миграция има също така сключени двустранни спогодби с държави извън Европейския съюз, като Република Молдова, Армения и Азербайджан в процес на договаряне на подобни двустранни спогодби беше с Република Украйна, след което обаче започнаха военните действия и бяха прекратени. В момента се водят междуправителствени преговори с Узбекистан, с Виетнам, но все още Грузия също да не забравяме, но все още нямаме официални подписани такива и не се прилагат. В България гражданите на трети държави могат да упражняват своето право да работят, когато пребивават законово в страната ни, което се удостоверява със съответното разрешение за пребиваване или разрешение за пребиваване и работа, издадени от Министерство на вътрешните работи, и притежават разрешение от изпълнителния директор на Агенцията по заетостта за работа. Или в случаите, когато са командировани
работниците, сезонни работниците, тогава не е разрешение, а е всъщност е, е уведомителен режим или декларативен режим и става още по-лесно за работниците от трети държави да дойдат да работят в България. Към настоящия момент България няма годишни квоти за работници граждани на трети държави, което според нас, експертите, е по-благоприятната ситуация. Може би колегите от Германия могат да кажат повече, но преди 2 седмици имах възможност да участвам в една тяхна конференция, на която всъщност разбрах, че в Германия има годишни квоти, особено за нискоквалифицираните работници. И годишната квота за нискоквалифицирани работници в Германия е 50 000 човека, а в България само за първите 6 месеца на тази година, 7 месеца до края на юли, нискоквалифицираните работници, които са получили право да работят в България, са 30 000. Сравнявайки двете икономики, можете да прецените и население, и икономически активно население особено, можете да прецените колко по-либерален е режима в България за достъп на нискоквалифицирани работници спрямо Федерална република Германия. Но в България имаме едно друго изискване по отношение на чужденците граждани на трети държави, които започват работа в дадена компания, дружество или фирма. Броят на работниците, граждани на трети държави в даденото дружество, не може да надвишава 20% от списъчната численост за големите предприятия, от работниците в големите предприятия, и 35% за малки и средни предприятия. Този процент към настоящия момент се прилага само и единствено за процедурата единно разрешение за пребиваване и работа. Когато става въпрос за командировани работници, сезонни работници или високо квалифицирани работници, тези проценти не са в сила и не се отнасят. И затова количеството работници, чужденци извън Европейския съюз, които идват в България, е толкова повече или толкова много спрямо останалите европейски икономики. Ние като синдикатите в България изключително много държат предлаганите условия на труд и заплащане да не бъдат по-неблагоприятни от условията на българските граждани за съответната категория труд. И това е записано в Закона за трудовата миграция и трудовата мобилност за всеки различен вид разрешително, за работа, което ще получат гражданите на трети държави. И другото нещо, което синдикатите са успяли назад във времето да извоюват в националното законодателство, е при подбора на работници, граждани от трети държави, да бъдат изисквани същите професионални умения, същото образование за съответната длъжност, каквито се изискват и от българските и европейските граждани. Аз считам, че това е едно достижение на синдикатите, което трябва да бъде споделено специално, и за това сега го споменах в моята презентация. По отношение на социалния диалог, в България имаме създадена доста добра трипартитна система, която включва
както национално представителните организации на работодателите, така и национално представителните организации на работниците и служителите в страната. Имаме Национален съвет по тристранно сътрудничество, но освен това имаме и Национален съвет по трудова миграция и трудова мобилност, който се състои от равен брой представители на представителните организации на работодателите и на тези на работниците и служителите на национално равнище и представители от министерствата, които са пряко ангажирани с процеса на трудовата миграция и техните агенции. В Националния съвет по трудова миграция и трудова мобилност се обсъжда политиката в областта и се дават конкретни предложения, вземат се конкретни решения, дават се конкретни предложения за законодателни, стратегически и други мерки в областта на трудовата миграция и свободното движение на работниците. В този Национален съвет по трудова миграция и трудова мобилност се вземат и решенията по отношение на държавите, с които правителството би било добре да провежда преговори за двустранни спогодби, а самото съдържание на двустранните спогодби също се представят пред Националния съвет и се търси консенсуса между работодателите и работниците. Така че социалният диалог е доста на високо ниво в България по отношение и на тази политика. По отношение на режимите за достъп до пазара на труда в България, имаме 7 режима за работа, които стават с разрешение. 6 режима, които са на принципа на регистрация и няколко режима, 4 всъщност, които са чрез тъй наречения метод на деклариране на заетост пред Агенцията по заетостта. 7-те режима за работа касаят единното разрешение за пребиваване и работа, синята карта на Европейския съюз и други, няма да ги изброявам. Регистрацията са най-вече краткосрочната заетост на командированите работници, която включва до 3 месеца заетост в рамките на 12 месеца и до 6 месеца в рамките на 12 месеца също така. Тук е и сезонната заетост до 90 дни на граждани от трети държави. Лицата, които са от български происход, т.е. имат родители или прародители, които са били българи, също биха могли да дойдат и да работят в България само чрез системата на регистрация. Научните работници също попадат в този режим на работа, но в същото време ние виждаме, че това е най-малко използвания начин за привличане на работници от трети държави. По отношение на деклариране на заетостта, това са случаите, когато гражданите на трети държави са дошли в страната заедно със своите семейства. Членовете на тези семейства, които са навършили 18 години, могат да започнат да работят в България, без да имат нужда от специално разрешение за работа, а просто да бъде декларирана тяхната заетост пред Агенцията по заетостта. Също така лицата, които са жертви на трафик на хора и притежават специален статут за закрила, съгласно Закона за борба срещу трафика на хора, могат да работят в страната ни посредством деклариране на своята заетост в Агенцията по заетостта.
Вече ви споменах за спогодбите за двустранно сътрудничество, които регулират трудовата миграция с трети държави. Тук съм извела няколко основни елемента, които съдържат тези спогодби. На първо място трябва да има наличие на взаимен интерес между тези държави, правителствата на тези държави и българското правителство. Определено трябва да се следват политиките на Европейския съюз при сключването на тези спогодби и те не трябва по никакъв начин да застрашават както националната сигурност, така и сигурността на гражданите на Европа. Спогодбите предвиждат достъп до пазара на труда без разрешение за работа, а само на принципа на регистрация в Агенцията по заетостта. За наетите лица по спогодби не се прилага и онова процентно съотношение, за което ви споменах спрямо средносписъчния състав на български граждани. 20% за големи предприятия и 35% за малки и средни предприятия. По отношение на актуалната информация, за която Мариета така в началото анонсира, бих могла да ви кажа, че към 31 юли за настоящата година данните, с които разполагам, са издадени разрешения на граждани на трети държави от 71 страни, като техният брой е малко над 32 000. Най-много граждани са дошли в България да работят от Узбекистан, Турция, Непал, Индия и Индонезия. Когато говорим за дългосрочната заетост, тя може да продължава до 3 години, тази дългосрочна заетост. А краткосрочната заетост, която касае командированите работници или сезонните работници, тук е малко по-различен тук са малко по-различни държавите като процентно съотношение спрямо останалите държави, спрямо останалите режими на работа, но Узбекистан отново излиза на първо място при сезонната заетост, Киргизска република, Турция, Бангладеш. Когато говорим обаче за командироване на служители, се наблюдава регистрирани граждани на Република Турция, Република Северна Македония, Канада и едва вече на четвърто място излизат гражданите от Узбекистан. Когато говорим за командировани служители в строителството, искам да подчертая, че основно са граждани от Република Турция. Те идват из цели бригади, биват командировани от Турция в България, за да изпълняват проекти на даден обект, да извършат дадена дейност. Имаме случаи, включително и в националната железопътна инфраструктура, да бъдат командировани граждани на Република Турция, за да направят подмяната на железопътния, на релсите, на участък между два града, да направят подмяна на релсовия път, на железопътния път. И си идват цели бригади. В някои от случаите сме били свидетели да дойдат дори с техниката, която има турската фирма. В повечето случаи говорим за подизпълнители на по-големи инфраструктурни обекти. При заетостта на граждани от български происход основно са граждани от Украина, Молдова, Сърбия и Русия. Ако погледнем
брой разрешения за достъп до пазара на труда по отношение на секторното разпределение, най-много са разрешителните за работа в сектор хотелиерство и ресторантьорство. Това е синьото голямо квадратче. Следват правоъгълничето строителство, червено. IT сектора излиза на трето място. На четвърто място излизат други, а на пето излиза преработващата промишленост. Разбира се, имаме работници в култура, спорт и развлечение, имаме в транспорт, имаме в селско-горско и рибно стопанство, но те са значително по-малко на брой. Ще приключа своята презентация с слайда с предизвикателствата, които ние имаме на национално ниво. Тези предизвикателства са свързани основно с това, че последните няколко години, да не кажа 7 години, много често се прави промяна в законодателството. Както ви казах, имаме случаи 2 пъти годишно да се променя дадения закон, Закона за чужденците в Република България или Закона за трудовата миграция и трудовата мобилност, под натиска на различни понякога единични включително интереси. И това прави малко невъзможно прилагането на това законодателство, когато то се променя доста често. И се получават при тези промени и неточност е думата, която бих могла да използвам, но има и други думи. В единия закон се прави промяна, а в другия закон тя не се отразява тази промяна и всъщност блокира възможността да работи законодателството, защото промяната на единия закон има последици и в другия закон, но понякога не се съобразява това. И всъщност самата промяна блокира възможността да работят и двата закона. Имаме нужда от създаване на един орган на изпълнителната власт, който да осъществява дейността за формулиране на политиката, разработването и изпълнението на всякакви дейности в областта на трудовата миграция. Има необходимост от пълна електронизация на процесите по кандидатстване и издаване, по кандидатстване за работа, кандидатстване за визи. От началото на тази година вече имаме система, която може работодателите да подават документите си по електронен път, но по-голямата част до момента предпочитат да продължат по стария добре познат начин да си подават документите на гише в дирекция миграция или в агенцията по заетостта, зависи за кой режим кандидатства работодателя. Позволих си да покажа тук в презентацията, с това приключвам моята презентация, позволих си да поставя малко повече информация по отношение на това какво правят синдикатите във връзка с защитата на трудовите и осигурителни права на работниците, граждани от трети държави. Има различни кампании на тези, специално в случая става въпрос тук за дейността на Конфедерацията на независимите синдикати в България, която в партньорство с синдикати от други държави има дейности. Така, например, с Германия имаме КНСБ, извинявайте, има съвместни офиси за информиране на български граждани по отношение тяхното желание да работят в Германия. Това е един много голям проект с вече 23 офиса в Германия, където на български език българи могат да получат консултации.
Той е финансиран от Федералното правителство на Република Германия. Fair Mobilität се нарича проекта. КНСБ е един от партньорите. Разбира се, има партньори от Полша, от Румъния и това беше основно, беше създаден този проект през 2009 година и беше основно, когато българите все още нямаха свободен достъп до германския пазар на труда, но въпреки това сме свидетели, че и към днешна дата все още има необходимост от такъв тип консултантски центрове, които да помагат българските граждани в Германия по отношение на техните права. Бих казала, че с Испания всъщност КНСБ е сключил първото споразумение на ниво синдикати двустранно за защита на правата на първо информиране на българските работници, които отиваха в периода 2004-2008 година да работят в Испания, а след това и защита на техните права, защита от дискриминация, социален дъмпинг, включително от гледна точка на испанските работници, бяха засегнати в тези двустранни действия между КНСБ и двата профсъюза УХТ и ССО. Така че дейността на социалните партньори е много важна в областта на трудовата миграция. И с това мисля, тук съм сложила няколко снимки, разработени информационни материали за граждани на трети държави, които са на територията на Република България по отношение на техните права и задължения, когато искат да работят в България. Тези брошури са разработени на няколко езика: български, английски, арабски, руски, украински и след 2022 също така се наложи да бъде включен като език. Благодаря ви за вниманието. С вас ще бъда до края и ако имате въпроси, съм на разположение да отговоря. Благодаря на госпожа Тодорова. Колеги, въпроси към госпожа Тодорова или по отношение на заетостта в строителството от трети страни, или коментари, някакви предложения, споделяне на опит. Така или иначе, това е нашата последна презентация от днешния ни семинар. Ако имате въпроси и в чата, разбира се, може да ги задавате. Надявам се, че днешния семинар е бил така, вярвам, че е бил полезен и всеки е намерил по нещо, което да е от полза за себе си. Всички материали, както споменах, ще бъдат изпратени до участниците. По отношение на ръководствата, може да ги намерите на сайта на КСБ в раздел проекти. Конкретно проект PostMeet. Там може да бъдат свалени. Така че аз още веднъж искам да благодаря на всичките ни лектори, които взеха днес участие от Испания, Германия. Благодаря на всички участници и колеги и партньори по проекта, които днес са с нас. Разбира се, на техническата ни поддръжка и на преводача. И ако нямате към момента въпроси, още веднъж ви благодаря за това участие. Вярвам, че беше полезно и ви пожелавам хубав и успешен ден и до нови срещи!